И така, хора, сега ще ви покажа как играя. Ще ги сритам. И сега ще ме видите. Чайте да се увелича звука. Сега. О! 68 батерията, браво. Уи, еха. Айде бе, включвай се. Вече не е малко гадната, ама. Точно една минута. Аз съм вече с костюма зъб. Може би не сте го видяли, не сте го забелязали. Но съм с костюма зъб. И както виждате, нямам никакви диаманти, защото само си ги харча. И... Ох, ко правя аз. Айо! Айде сега да отиваме да се борим с тези слабаци. Или мисля, че са слабаци, са... не знам. Малко са силнички. Нормал. Така. Impossible. Инсан мога. Мунгус! Ще го фрасне. Искате ли? Айде да го фрасне, искате ли? Айде ще го фрасне. Просто ще го фрасне. Айде, олигофрен. Сега ще та фрасне. Ох! Я! Правя го на кайма, нали, Ей, така са правят още на кайма. Тъй са примятат, правят са така. Ще ме убие. Фраз. На. И аз съм на четвърта земя. Ох. Сега ще го натупам то солидно слизане. О, не! Нати! Правите като него така, защото понякога да можете да го оцелите. И се старайте да не ви оцелят. Така като мен по-ебело. И се навеждайте. При кълба, това е много важно. Готово, така се натупват лошите. Сега ще ги убия, ще натупам. Съжалявам, че много забавих, но просто съм малко бавен. Пък то с много ма бави с това копие. Тия с големите оръжия са много гадни. Много набавят. Айде, спанахме го! И той падна като къпан. Айде, падай пък като къпан. Айде, я! Ужас, изпълзвам се. Значи. Я. Имал съм и на дуел лорет. Естествено, всеки. Аз съм почти най-добрия на Shadow Fight, така че... Ако искате, гласувате даже за мен.
Вижте какво ги правя. И винаги едва успявам да се измъкна. И сега ще го направя то с олифрен. Не знам как е думата. Перфект. Видяхте ли? Смачкахме го, нали? Да почнем тук на босовете. Чай, че сега тук не се получава някаква глупава реклама, някаква тъпа. Айде. Айд. Честита нова година. Сега мина. Сега около 3 часа и половина сутринта. Тук ще свършим новата година. И накосъм съм да го победя това, ама е много гаден. Това съм също копия като вас. Тихо сега, правя клип. Чакай! Ей сам! Защо? Аз сега парах, ко струвах, ко правих. Точно ви. Точно на средите хора. Отказвам се. И тут. Съжалявам, че така да забавих. Това ще бъде. Абонирайте се, коментирайте и до следващия път. Чао!